Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли на рождения ден на целодневна детска градина Детелина. О, ако не ме лъжат очите, то това е малкият принц. Но какво ли прави той тук? Сега ще го попитам. Здравей, малък принце! Добре дошъл! Но защо си така тъжен в този хубав ден, когато всички деца трябва да са весели? Загубих се и търся моята планета. Ако не я намеря, прекрасната ми роза ще увехне. Скъпо момче, аз не зная къде е твоята планета, но ела да надникнем в света на приказките. Някой от приказните герои може да я е видял. Живяло някога едно сиво мишле, което от малко си мечтаело да стане готвач, въпреки мнението на останалите от семейството му и основният проблем – зле настроеното човечество към гризачите, съдбата на нашият герой Реми го отвежда в Париж, за да следва мечтите си. Там той научава истината за приятелството, семейството и че няма друг избор, освен да бъде какъвто е. Мишле, умеещо да готви. Нека посрещнем на сцената малките готвачи от първа група на целодневна детска градина Детелина с ръководители Юнакова, Секулова и Симонова.